И здравейте на всички! Аз съм Сашето и днеска ще влизаме в изоставена мина. Това ще е нещо като час-две, защото миналия път влязохме само до там, където се паузи и това беше. Не влязохме по-навътре. 2 месеца след това влизаме отново и да видим какво се е случило, какви са промените, ако нещо е станало. Влизаме. Натам сме навътре. Птички си пият. В 9 часа. Това брасло, ма хубаво брасло. Това брасло на тревичка. Между другото. Аре бе! Аллах акбар. Аре бе! Аре бе! Давай. Аре бе! Да дойдем ли утре? Да, аре! Най-добре! Аре. И така, манете се връщаме сам. Сега е... да, следващия ден. Вече е светло и може да се вижда какво има. И да не е страх. Я нямаше да дойде, ама сега сме събрали 5 човека. Нали така? 5, да. 5 и... И вие сега сме 4 сме, защото днес ще излънка 100% на тебе. Да. 4 сме. Нещо такова. Дървото съборено. Нещо го е съборило. Чакай. И сме пак тук. И така, манеци, в първото видео Бенелин каза и аз казах утре, ако влеем с каски и маски, верно, може влеем. Така че съм се филмирал на каски и маски. И така, манеци, изобретихме се и това от някаква метална пръчка. Сложих фенера тук и сега продължавам навътре. 2 месеца са минали откакто сме били тук. Така. Влизаме, тук има някакви нови графити явно. Това беше. Не, това го няма. Какъв е този огън, бе? Това. Колко беше прел огън тук? Чакай, човек. Има огън. Някой е правил огън. Защото е много умник. Ама като гледам запалили са само вестниците и друго не е могло да се запаля. Те са насралите. Ма аз се човек, колко можеш стъпче да правиш огън тук? Това е за умните хора. Това направо ли не знае е завой? Не, направо е. Си изкочи някаква мечка тук и... Хакуна матата. Ще запаля огън. Аз запаля огън и го оставям мечка да стои. Това ще е. Хакуна матата. А между това го геснах в Google, правим тия дупки за динамити. Да слагат. Между другото тая пръчка е като торч. Да, тази пръчка е буквално като торчище. Някакво такова. А на 21 век торч. Да, you know. Ние сме вече в края. Давай, сега трябва да паузим. И много бързо. Преди като първия път, като бях, ми се струваше, че беше много по-дълго. Тук. Между другото, да. Ето го това бялото. Да, е го. Това са такива минерали. Тук където копахме на първото видео. Има ли нещо много? Не, има нов стак. Ей, тук трябва да се паузи. Да. Изи е пак, ама малко се оканаме пак. Да. Добре, аз съм втори. Аз съм! Ачо, давай. Краката ми умират, брат. Ще стои тогава. Арачо. Аз нямам. Коя тая измията? А, не, бъзи. Майка ти да ми, брат, умира. Брат, виж ми краката, те направо сме. И като си свалил те... Краката ми, брат, умират. Аре, ме, маняк. Така. Хора, помощ. Заклещи ли са? Заклещи ли са? 2 месеца... Назад отиде. Аз съм най-доброто матраш. 2 месеца подготовка, маняци, и вече сме тук. Някой да го влиш и аз ти светя. Ето го това лудия. Не, бъдкам. Аре, дайте първо наляво. Ай, първо направо. Не, аре наляво. Ай сега влизаме отляво. Ето е медната руда. Ето е медна руда. Ти нормален ли си, бе? Добре, давайте напред, да. Ама хора така, не ме натискайте, аз не обичам да съм натискан. Мале хора. Значи 2 месеца подготовка заради това нещо. Това някой не си заслужава да оставите един лайк, не знам. Да. Здравейте хора! Абонирайте се за канала за още яки видеа, лайк, сабскрайб и си вземете от новия мърч на Дете е яко!
толкова. Ма там има ли нещо? Да. Блокиран. Аз се лазим. Как? Я да видим, я да видим. Чакай, че имам нещо. Прилеп, успокой се. Бегут, шибнах си ръката. Бая не съм се носил. И направо. О, майко. Ти Тук си си мислиш, пишел екзит. Да. Тук О, едната ръка, боже мой. Не минавахме ли от тук? Тук има стъпки. Мале, Тук без базик има стъпки. давай, тълъкни ти. Да, знам. Ма са малки тук. Нищо е мой зин. Маняце, няма влизам на Аз имам и такъв в нас. Маняце, няма влизам на вътре. Давайте да видим. Ай, които и мекото е. Какво това е? Това голям стълъкнит ли е, бе? Май? Вземи го. То брат се закаменил. Закаменил. Трябва да ми чукли нещо. Нямаме. Чакай, нося, стой. Носил. Чакай, какво нося? Ето е. Давай, бе, сменям гумите. лъжица. Брати, той си скрити То се пука, верно. Той си скрити лъжицата, панара. Тихо сега. Тя не е за ядене. Хора, къде влиза? Майката. Ох, майката. Ако ми капи на глава. Що дойде тук? Чай, че ме стресна. Ето, изкърчих малко. Сашо, заповядай. Чай да му го дам. го За какво? Ама свети, защото ми стана тъмно. Къде? Чувствам се като... Нещо се чул там. Има нещо. Нещо се чул там, бе. Не ма стряскай. Горе над тебе, виж. Горе над... Не, бе, колко сте лъкнити, това ти капе, бе, пак. Чай, че нещо. Ай, тръгваме, че не... Охо. Нямаше два коридора. Не, ето ги, ляво, дясно и тук напред сме сега. Давайте да видим на там. Фенерчето на телефона ни ти бачка. Знаеш. Това тук е якото, най-яката част от тук. Сега, брат, това ще е много яко. Войка в равин, бе, маняк. Тук ще изкочи някой прилеп. Виж го. Мънки да, Сашо. Ама... Мънки. Трябва фенерче. О! Мънки да, Не съм виждал. Аз съм ти тук горе. Виж го, идиота къде се качи, бе. Значи, вижте къде сме ние и тук на земята. И той ме нека гледай го къде се качи. Много са лъжда. Идиота нагоре. Чакай, гледай на там. Майко, гадем. Майко. Внимай, Сашо. Взема се изсипе. Че ако падеш, ще... Тук е нещо зелено. Що не си ти? То ми изглеждаш по-голямо, Защо къде няма фенер, знаеш колко голямо изглежда? Аз викам, че... Оле, как се стреса. Да не, това! Аж кой гадно? Ужас. Някъде се избърша. Стресна, ма, Знаеш кой идиот. вкусно гадно? Ням, абе, стига ми бара, това е циганейшън. Това е разградено върху. Свети напреде. Светя на къде гледа камерата. Ти си тия басейни. Направо. Пропадат, мали дек. Анджелина преди малко не беше ти въобще. Въобще не беше ти, не го фали камерата. Майко, тук ще стана... Таман казвах да не падаме и ще я нападна. Аз ако падна съм дете. Поне снима яко. Вой, манеци, вижте. То трябва да се ходи по тези... Ой! То трябва да се ходи по тези камъни. Ако падна, поне снима да снима. И аз ще минавам, кода правя. Маняци, не! Ще да се отрепена много набързо. Много набързо. Аз бонус. Къде си вляза бонус? Окей, брат. Ама Я си мама. напреде, я си напреде. Хаштаг бонус. Има ли някой? Мъстра рука. Да, давай. Те да са приви. Майко. Ти се записа, ба. Ей, костъпвам, че... Так те му направи джумп скер. Джумпскер. Баш тук във водата. Ще да са... Глед! Добре, хора. Добре, се ляхме. Супер. Има ли? Да свите да бъде, Сашо! Напред. Нещо му хапа някой комар. Вижте кабел, ама да кабел. Кабел! Хора, вижте кабел. Дърпай го този кабел. Сега издърпвам някой. Не! Така ма фляхте. Свети да се вижда на клипа. Давай, Да го Светя. дърпам ли? Не, дейте. Няма. Давайте да видим докъде стига и после го дърпаме, че. Чай сега как беше? Оле, Аз съм майко! от една скоре. Стена с Хикс. Хикс. За да не улица. Хикс е.
Искаш да изкриете стена? Има и дупка. О, не, аз няма влизам там. А, не, няма влизам там, то. То не е много да начуркаме. Аз искам само погледна, ако има вътре. И аз свикни. То продължава навътре. Не, брат. Ай, прискочил. Не бе. Аре, жени. Не, няма вътре. Вътре има рекичка и бяга натам. И аз съм И яко бяга на там. Чакай. Не. Аз се връщам. Бах ти жената. Аре, идвайте. Ай, връщай се. Не, дай да видим наляво надесно. И да видим откъде идва кабела. Не, изпратете близко да моля. Абе, изчакай, бе. Не, бе. Вой, Да се то се шибна главата горе. изгързе нещо как боли, бе. Гледай се, бе. То се шибна тук главата, Много маняк. смешно. Аз не се смея, бе, у мен. Я гледай ми кръв има ли? То знаеш как се чуе. Да, то се чу. То направо да рязко към костана. Кой това там? Аз мислих, че се струпва пещерата. Дай се връщаме, какво влизаме тук, бе? Добре ли си, бе? Тук ще ни задат на рафте. Как? Добре ли си? Ай, пак. Така, маняци, и така. Ай, ще да. Ще съм. Вика сте бягали, бе! Майко ми го. Бой. Добре, някъде изкочи направо ще му се. Майко. Ура, спринти. Пак Аз съм ме най-доброто, ма как ще да ми... Аз заборих. бегай, Ечо, бегай. Чакай, бе! Ще ми си каската горе. Ще да си изчупя главата, ако няма каска. Малец, това имаш и вътре. Не съм това, бе. Ай, майко. Не съм това аз вътре. Не е имал мене вътре. Сашо не е имал мене вътре. Да, че го нямаш. Искам да ми сета Снимам. Оу, бро, what the hell? Хаштаг бонус. Между другото нещо му идат и зад нас, да, защото водата. Майко, бой се преби. Няма мене. Фенемер са пътъшка. Лево, десно. Ето. Ето огъня. И хора, това беше видеото. Надяваме се да ви е харесало, ако е така. Поставете лайк и се абонирайте за канала, за да получите такива видеа. Натиснете камбанката, за да ви известява всеки път. Ай, чао.